Здравейте! Това е още една част от видеоинструкциите на AUTODOC за смяна на авточасти. Включете субтитрите преди да гледате видеото. Благодарим! Инструментите, които ще са ви нужни за смяната. За повече информация, вижте описанието под видеото. Помогнете ни да станем по-добри. Оставете ни коментари.
Вижте описанието по-долу за линкове към нашия интернет магазин, откъдето можете да купите резервните части. Не пропускайте новите ни интересни видеоклипове. Само не забравяйте, кликнете на бутона "Абонирай се" и на иконката с камбанка. Ние ще постваме нови клипове всяка седмица. Заинтересовани сте от продукта, ще намерите всички линкове в описанието. Благодарим, че гледахте. Кажете ни в коментарите дали това видео беше полезно. Следвайте страниците ни в социалните мрежи. Ние сме в Instagram, Facebook и Twitter. Всички линкове са в описанието.